Tough. Hello, my name is Vivian Nashev. This is Qualification 2, Croatia Throwdown, Scout Division, 2006. Готов ли си, Боче? Аз тук ще имам 10 секунди, ти веднага ли стартираш? Не, до 5. Добре. На 5. Готов? Пет, четири, три, две, едно, старт, брат. Едно, две, три, шест, пет, шест, седем.
суперлигите, а после имаш време за 120. Имаш време за 120. 50 секунди имаш. Шест секунди. Слагай ги, фърлях. Давай, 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 20 секунди имаш. Хайде, хубав джърк! Бутайш! Давай! Реп! Роки! Роки! One hundred and seventy. One and a half. Two and a half. Five. 20. 20. 20 bar. One and a half. Two and a half. Five. 20. 20. И пак стоп. Стоп.